Thank you.
Лопатка сам. Центр. Я там, да, да, да.
Ah,
11 половина ни мърда. Батър да я...
Berlino. Grazie a tutti!
Смотри! Правка сня! Бачите щака! Закне! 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 Thank you.
Ne pečemo. Odar. Odar Dončo.
Thank you.
Не му върви. Е, пак се не е. Те не са толкова добри. Всеки да си има човек! Окунай! Браво! Давай, спи! Ah!
Fuck, hey!